Нова телевизия и Евроком представят Алехандра Малдонадо. Освалдо Риос. Рудолфо де Анда. И Едгардо Гаскон в пуерториканския сериен телевизионен филм Три съдби. Участват още Луми Кавасос, Карита Травело, Ирма Инфанте, Луси Босканя, Мерседес Сикардо, Анхела Мейер, Анхелика Солер и други. Este amor que trepó a un helado glaciar y vivió entre sus cielos, volverá a resurgir otra vez con más fuerza si cabe que ayer. Se forjó en el dolor y esta clase de amor nunca tiene final. Ibrahim Guerra. No se deja acabar. 71-й епизод. Нещата не могат да са такива, Фреди. Марсела не престава да твърди, че майка ми е убила Рамиро. Че майка ми е убила нейната майка. Че майка ми е любовница на адвоката Ривера. И че всички злини наоколо са по вина на майка ми. Разбираш ли? Но преди да се разболее, никога нищо не ми е казвала. Това е странно, нали? Марсела греши. Излиза, че майка ми е открила, че адвокатът Ривера е нелоялен към Венус и е трябвало да го уволни. Но ако между тях е имало нещо преди, тя не би го уволнила. Нали така, Фреди? Трябва да ти кажа, че Марсела не е единствената, която говори за това. Прочетох книгата и знам, че ти е болно, Хуан Карлос. Но там се казва горе-долу същото. И ти му вярваш на този глупак? Знаеш много добре, че този тип ме мрази. Добре, но защо тогава не говори нищо лошо за теб в книгата? Но отправя клевети към майка ми, което е много по-лошо, отколкото ако беше писал лоши неща за мен. Добужа ми дойде от лъжи и клевети по адрес на майка ми. Наколко изчислявате, че ще възлезе работата в Нью-Йорк? Не съм изчислявал, госпожо, но трябва да е много скъпо. Твърде скъпо. Бихме могли да изчислим заедно. Когато бъдете готов да сътрудничате в нещо, което е от взаимна полза, госпожо, кажете ми ясно, какво имате предвид? Искам да ви предложа една сделка. Не знам, Хуан Карлос, но ми се струва, че има много странни неща. Какво ти става, Фреди? Какво става с теб? Какво се е случило, Хуан Карлос? Престани да крещиш, аз не ти викам така. Казах ти, че ще ти помагам при условие, че ти говори истината. А каква е истината? А? Каква е истината? Кажи ми. Това, което говорят нещастните завистници ли? В такъв случай, ти си един от тях. Добър ден, госпожо. Добър ден. Дойдохме да платим гаранцията на Габриела Дуран. Как ще платите? В брой ли с чек? В брой. Ето парите. Заповядайте.
Чакайте за момент, моля. Да, разбира се. Добре, че имах късмет на последния турнир. Не го спечелих, но поне стигнах до финала. Ще печелиш още много турнири. А когато Габриела бъде освободена, ще добиеш още повече сила. Нещо ми говори, че няма да имаш равен на себе си. Дано, Игнасио. Заповядайте, господин адвокат. Още днес задържаната ще бъде пусната на свобода. Благодаря, довиждане. Трябва да се обадя на Марсела, за да й кажа, че Габриела е пусната под гаранция и да потвърди, че ще даде показания пред съда. Най-накрая, свободата на Габриела е факт. Как бих искал да я посрещна и да я прегърне, да обсипя с хиляди целувки. Обичам тази жена, господи. Обожавам я. Благодаря, госпожице. Довиждане. Всичко хубаво. Алдемаро. Всеки изминат ден чувствам, че силите ме напускат. Че ставам все по-отпаднала. Но, Марсела, не те ли помагат лекарствата? Да. Гълтам някакви хапчета, но не ми е ясно за какво са. Дори да ми помагат, аз не си давам сметка, Алдемаро. Но ти трябва да включиш волята си, Марсела. Ами да? Да си помогнеш сама. Ето, аз ще ти помагам. Аз съм ти приятел и ще ти помогна. Мисля, че имаш право, Алдемаро. Трябва да проявя по-силна воля. Но ще ти кажа нещо, което не бих се осмелила да споделя с никой друг. Мисля, че в най-дълбокото на душата си искам да умра, Алдемаро. Но какво говориш? Скъпа, не трябва да разсъждаваш така. Алдемаро, това е болестта на баща ми. Но за мен тя е наказание. Да нося това огромно угризение на съвестта е още по-голямо мъчение, Алдемаро. Знаеш ли, спомням си за онази вечер, когато беше ходила на лекар и оттам ми право дойде при мен. Искаше да ме излъжеш, нали? Искаше да ме излъжеш. Онази вечер отидохме на дискотеката. Ти беше толкова красива. Толкова весела. И танцуваше. И беше неотразима. Беше като дете. Казваше ми, че си много щастлива, Марсела. Че имаш всичко, за което си мечтала. Всичко, което човек може да пожелае. Че имаш слава, богатство, красив съпруг. Спомниш ли си, скъпа? Трябва да си спомниш това. Помниш ли? Алдемаро. Но знаеш ли какво, скъпа? Знаеш ли какво? Аз тогава не ти повярвах. Изобщо не ти повярвах. Защото знаех, че ме лъжиш. Че ме лъжиш, мила моя. Знаех, че ме лъжиш, казвайки, че всичко върви добре в живота ти. Всичко беше лъжа. Алдемаро. Алдемаро, много те обичам. Ти беше първият ми приятел. Когато пристигнах в Сан-Хуан, Алдемаро, ти ми помагаше във всичко. Ти ме учеше как да се държа. Алдемаро, винаги, винаги ще те обичам много. Аз също, скъпа. Ако всички
Ако всички хора по света бяха като теб, Алдемаро... Марсела, света има от всичко. Знаеш ли? Има добро и зло в този свят. Марсела, толкова те обичам. Аз също, Алдемаро. Скъпа. Амиго. Влез, София, влез. Извиках ви, защото знам, че не одобрявахте и гледахте с лошо око на застъпването ми за Габриела Дуран. Сега искам да знаете, че не съм се заблуждавала. Пред съда са представени нови доказателства. Съдята е наредил Габриела Дуран да бъде освободена под гаранция. Ще има нов процес, на който съм убедена, че Габриела ще бъде напълно оправдана. Но бих искала без озлобление да се сбогувате с Габриела и това да ви служи за урок в бъдеще. Сега няма да ви отправям упреци, но вие знаете прекрасно, че не постъпихте добре с Габриела. Не ме ли чухте? Но какво ви става? С ваше позволение, мога ли да се отегля? Да, тръгвай. И ти също, Лукресия. София? Съжалявам за теб. Много е жалко, че се държиш така. Не можете да ме задължите да се сбогувам с нея. Не те задължавам. Само искам да ти дам възможност да признаеш една грешка. Твоя работа. Можеш да го сториш сега. Но ако не искаш... Добре, можеш да се оттеглиш. Много благодаря, госпожо директор. А сега, Габриела, остава да съобщим на един човек, който ще се зарадва много, когато научи новината. Ако този човек е този, за когото си мисля... Дано. Моля, свържете ме с доктор Миланес. Кажете му, че една приятелка от Сан Хуан го търси. Благодаря. Ти му съобщи новината. Доктор Алваро Миланес? Кой се обажда? Не познаваш ли вече гласа ми, докторе? Габриела? Точно така. Виждам, че имаш добър слух. Габриела, колко се радвам. Как си? Как вървят нещата около теб? Обаждаме ти се, защото имаме добра новина и госпожа директорката каза, че трябва да бъде споделена най-напред с доктор Алваро Миланес. Чакай. За каква новина говориш? Не само хубава, Алваро, а чудесна новина.
Съдията приема да обжалваме и ме пусна под гаранция. Ще има нов процес. Не мога да повярвам. Това е фантастично, Габриела. Кога ще те пуснат? Мисля, че още днес. Когато от съда съобщят, че е внесена гаранцията. Чудесно, Габриела. Поздравявам те от все сърце. Много ти благодаря, Алваро. А как е Дулсита? Добре, много добре. Сега ще съобщим новината. Ще подскочи от радост. Аз так му започвам нова работа, иначе бих излетял веднага към теб. Ще го отложим за някой уикенд. Остави координатите си на директорката, за да мога да те намеря. Ако имаш желание да ме видиш, разбира се. Естествено, че имам желание да те видя, Алваро. Никога не ще забравя хората, които бяха до мен в най-тежките моменти. Страхотно ще се радвам да те видя, Алваро. Толкова е хубаво да се срещнеш отново с приятелите. Толкова съм развълнуван, че не знам какво да ти кажа, Габриела. Аз също се вълнувам и се надявам наистина да се видим отново някой ден и то много скоро, Алваро. Някой ден, Габриела. Някой ден наистина ще се видим отново. Желая ти всичко най-хубаво. Нека живота да ти даде всичко, което заслужаваш. Мисля, че това е най-хубавото, което мога да ти пожелая. Благодаря, Алваро. И на теб ти желая всичко най-хубаво. И нека Господ ти даде всичко, което заслужаваш. До скоро и Господ да те благослови, Алваро. Келнер, приятел, дам ще на уиски. Двойно. Извинете, господине, но мисля, че не мога да ви сервирам повече. Донеси ми още едно двойно. Съжалявам, господине, не мога. Добре. Обещавам ти, че ще изпия само още едно. Плащам веднага. Добре. Но при условие, че наистина е последното. Задръж рестото. Последното, нали? Да, да, благодаря. Майка ми не е тук. Марсела ще умре. Габриела, единствената жена, която обичам, е в затвора. За какво живееш, Хуан Карлос? Защо искаш да живееш? Всичко, което става около теб е объркано, лошо, странно. И не мога да намеря решение. Живеех си чудесно в Лос-Анджелес. Имаше много жени. И в никоя не се влюбих. Защо се влюби сега? Защо, Хуан Карлос? За да страдаш? Каква заблуда? Мислех си, че любовта е радост. Удоволствие. А двете жени, които обичам, са две противоположни точки на пътя. Съпругата ми. Съпругата ми. Жената, за която се ожених, мрази майка ми. Обвинява я, клеветия. Аз се държа добре с нея, защото ми е мъчно. Но вече не знам. Все ми е едно. Марсела ще умре.
Габриела ще излезе остаряла от затвора. А майка ми дори не знам къде е. Но Габриела, жената, която мислех, че е Габриела, изчезна. Вече я няма. Няма я. Изчезна. Не трябва да си спомням толкова често за нея. Не би трябвало да я обичам. А я обичам. От все сърце желая, Мария, времето до излизането ти от тук да мине много бързо. Ще се чувствам много самотна. Но ако стана тъжна, ще си мисля, че ти си свободна и щастлива, Габриела. И тъгата ми ще отмине. Така е добре. Обещавам ти да те посещавам всеки уикенд. Пази се. Пази се. Не обичам разделите, Габриела. Пази се. На мен също не ми харесват разделите. Но това не е раздела. Ще се видим скоро. Когато излезеш на свобода, ще те чакам. И всичко в живота ти ще започне отново и лошото ще остане назад. Като един кошмар. Пази се, Мария. Да не те нарани някой. Довиждане. Благодаря за всичко. Благодаря ти. До скоро. Довиждане. Благодаря. С Богом. С Богом. Габриела Дуран. Един момент. Нека извървим заедно последните крачки, които те делят от свободата. И аз държа да отворя лично тази врата. Много ви благодаря, госпожо директор. За тази врата, Габриела, чакат приятелите ти, майка ти. Тези, които винаги са вярвали в теб и за които ще стане реалност това, което понякога изглеждаше много далечно, почти сън. Габриела, твоята свобода е факт. Свобода, която още не е окончателна.
Само временно. Детство. Не съм имала детство. Децата не трябва да изпитват нито студ, нито глад, нито страх. Аз съм изпитала всичко това. Страхувах се от пристъпите на лудост на майка си. Страхувах се от виковете. От тези пияни мъже, с които се биеше. Израснах с този страх в душата. Израснах с омраза към всичко, Антония. Но когато дойдох в тази къща, видях нещата много по-различни, така както ги виждам сега. Затова направих всичко, за да разделя Хуан Карлос от Габриела. Винаги съм знаела, че той я обича. Но Хуан Карлос беше възможността да превърна в реалност всичките си мечти. Да имам пари и да бъда известна. Той беше ключът ми към Венус. Станах модел номер едно. И виж какво се случи. От номер едно за една нощ се превърнах в нула. Госпожо Марсела, не дейте така. Махнете спомените от съзнанието си, ще ви навредят. Заслужила съм си го. Изпаднах в изкушение. Бях амбициозна и егоистка. Извинете, че ви го казвам, госпожо Марсела, но вие не сте нито повече, нито по-малко от това, което сме всички, които живеем тук. Жертви на госпожа Рехина. Не исках да изживявам повече това, което преживях като дете. Сега е същото. Цикълът се затваря. Антония. Студено ми е. Страх ме е. Самотна съм. Така трябва да се чувствал баща ми, когато е усещал, че умира. И той се е покаял за много неща, за които е знал, че е постъпил зле. Дали Бог му е простил? Дали Господ прощава на хора, които вършат лоши неща в живота? Божията добрина е безкрайна, госпожо Марсела. Значи майка ми се обаждала. Обаждала се. Обаждала се, нали? И какво каза, Антония? Кажи какво каза майка ми. Не, господин Хуан Карлос, не се обаждала. Но защо? Защо никой не може да ми каже къде е майка ми? Мога ли да знам? Мога ли? Вие знаете къде е тя, госпожа Антония. Да, знаете. Така че ви заповядвам. Изисквам от вас да ми кажете къде е тя. Моля те, Хуан Карлос, не притеснявай госпожа Антония. Откакто майка ми си отиде, тази къща е празна. Тази къща не представлява нищо. Няма живот в нея. Мен ли имаш предвид? Като казваш, че тук няма живот. Не. Извинявай, Марсела. Марсела, моля те. Извини ме. Съвсем не исках да кажа това. Не исках да кажа това. Прости ми. Моля те. Прости ми.
Това е първата жертва на госпожа Рехина. Хуан Карлос, собственият ти син. Не мога да забравя как се притеснихте за мен, когато ме нападнаха с нож и загубих бебето си. Вие бяхте на моя страна в най-трудните моменти. Никога няма да забравя това. Никога. За съжаление, не можах да установя кой те нарани. Както много други неща в затвора, това също остана неразрешено. Мисля, че те нападна Айде. Но едно нещо е да смяташ, дори да знаеш, а съвсем друго е да го докажеш. Не се притеснявайте. Вие сторихте предостатъчно неща за мен. И ме преместихте в много по-спокоен сектор, в който се запознах с Мария и станахме приятелки. Всичко това го дължа на вас. Дори ми позволявахте да приемам всички посещения и телефонни обаждания. Разбирам прекрасно, че вие рискувахте заради мен и никога не ще мога да го забравя. И също знам колко сте смела. Вие лично наредихте на Мария да се грижи за мен. Нали така? Няма какво да ми благодариш. Всичко, което направих, си има мотив. И ако бях действала по друг начин, нямаше да бъда така удовлетворена сега. Освен това, Габриела, съвестта ми не би го допуснала. Защо го направихте? Защо ми повярвахте? Аз работя тук отдавна и съм видяла да минават много жени. Ти си различна, Габриела. Знаех си, че заслужаваш подкрепа. Аз умея да различавам хората и вярвам, че не съм се излагала. Искам сега, когато прекрачиш този праг и се срещнеш с хората, които те чакат и те обичат, да започнеш нов живот и да оставиш един лош спомен. Един спомен, който не ще забравиш, който сигурно ще ти изгаря отвътре, но трябва да свикнеш да живееш с него. Да си изградиш един свят, заобиколен от любов и вътрешен мир. От този мир нужен на всички човешки същества, за да могат да живеят. Да обичат. Точно това искам най-много. Това, което най-силно желая, е вътрешен мир. За да мога да обичам без омраза, да обичам с този душевен покой, който ми е така необходим сега. Благодаря ви от все сърце. Благодаря ви. Благодаря ви. Хайде, Габриела. Ще ти отворя вратата и не искам да те виждам да плачеш. Добре. Приятелите ти и майка ти ще мислят, че сме задържали много лошо с теб. Не, аз знам как сте се държали с мен и никога няма да се уморя да ви благодаря. Никога. Наистина, Габриела, радвай се на живота. Никой не е казал, че животът е страдание. Радвай се на живота, Габриела. И когато се хлопне тази врата, знай, че тя е безвъзвратно затворена за теб.
върви с високо вдигната глава. Гледай хората в очите, без срам. А когато станеш майка, ако нямаш кръстница, сети се за мен. Благодаря. Вече можете да отворите вратата. Кой иска десерт? Доня Ракел? Не, не. Благодаря, синко. Доста си похапнах и ми се приспа. Мисля, че ще се кача да си легна. Как така ще си легнеш? Няма ли да отидем у Патрисия? Не. Не живееш ли при Патрисия? Не, не дъжд. Не сме ли ти казвали, че се установихме при Даниел? Не, нищо не сте ми казвали. Да не би да си имала проблеми с Патрисия? Не, не с Патрисия. Тя е много добра и работлива девойка, но не знам. С брат и Тони не се чувствах добре в онази къща. Добре, но така или иначе мисля, че трябва да отидем у Патрисия. Много по-добре, мамо. Защо, Габриела? Защо не искаш да останеш при мен? Ами, Дани, всъщност... Какво всъщност? Какво? Страхуваш се, Хуан Карлос, да не разкрие, че живееш в моята къща и да ревнува ли? Или да не започне да говори, че си ми любовница? Даниел, моля те, ако има нещо, което изобщо не ме интересува, то е мнението на Хуан Карлос Мендоса. Дани, много те моля, не искам да знам абсолютно нищо за него. Кажи, дъще, защо мислиш, че е неудобно да живеем тук? Мамо, не става дума за Даниел, разбери ме, моля те. Това, което искаме, е да внимавам във всички детайли. След като ще има нов процес, не искам да давам никакъв повод за подозрение, мамо. Преди това много се спекулира с нашата връзка с него. С бебето, което щях да имам и което убиха преди да се роди. Миналото си е минало, Габи. Сега трябва да се гледа напред към бъдещето. Аз мисля, че в онази къща доста притесняваме. И Кристина беше там, и аз. Така или иначе мисля, че ако не искаме да отидем в дома на Патрисия, би трябвало да отидем на хотел. Но ние нямаме пари, Габриела. Малкото, което спестих, шийки за онази госпожа, няма да стигне и за един ден в хотел. А ако отидем в хотел, сметката трябва да я плаща Даниел. И тогава наистина ще има и приказки, и спекулации ще потекат от всички страни. Добре, Габи. Щом не искаш да останеш да живееш тук, но не разбирам защо се противопоставяш толкова. Аз ти предлагам дома си без никакъв интерес, без задни намерения. Можеш да останеш тук няколко дни с майка си, докато си уредиш нещата. Не знам защо трябва да бъде толкова травматизиращо. Да не би да имам някаква заразна болест, която се разпростира из цялата къща? Не, Дани, не. Виж, ти си така добър. Понякога ми се струва, че се държа с теб толкова лошо и съм толкова несправедлива. Ти си прав, Дани. Ако искат да приказват, пак ще си приказват. Независимо дали съм в твоята къща или не. Знаеш ли какво? Ще останем тук. Малко по малко, малко по малко тя ще започне да го обича. Знам си аз. Thank you.
Излизаш ли, Антония? Да, Тобиас. Но нека си остане между нас. Отивам да видя госпожица Габриела. Пуснали се я на свобода. Гледахте 71-и епизод на пуерториканския сериен телевизионен филм «Три съдби». Превод – Райка Костакиева. Редактор – Евгения Стайлова. Тон режисьор – Румяна Гуновска. Текста четоха Венета Зюндюлева, Милена Живкова, Галина Попова, Силвия Русинова, Силви Стоецов, Иван Танев, Васил Бинов.